наистина лидерски умения. Хора с умения как да виждат възможности.
И силно се надявам това да някакси много заразно за хората в нашия университет, така че те да почнат да допринасят по някакъв начин към развитието тук на България. И когато те попадат в тази среда, не е да мрънка, че няма работа. Защото искам да ви кажа, че тук я знаете, за която да е нормална работа, не може да намерите кръчовата. Не е място. В смисъл сърът, че правите реклама, но това не е място. Нормална работа се намира, когато успееш да се покажеш пред някой и някой успее да забележи. В смисъл ти имаш умения. Но има доста хора с умения, които проче няма как да покажат. И освен това има много хора, специално технически университет са 100% сигурни, които имат потенциал да имат умения, но губят по втори курс, втори трети курс, просто губят мотивация да учат. Аз искам да им дадем тази мотивация. Да им дадем средата от хората, която да им дадат тази мотивация и никой да изпадат за хората.